Здравейте всички, благодаря, че избрахте BG Clashers TV. Днес сме с пореден епизод на Clash of Clans и в този епизод ще покажа две мои атаки от сегашната война. Войната се развива в наша полза с една издънка, всичко друго е наше и ето ги двете мои атаки върху първия и втория. Да започнем тази атака върху втория. Атакувам с 4 хилъра, кралица, 16 валкири, 7 магиосника, 4 бомбара и в клан Кесъла естествено аз имам голем. Започвам с кралицата да разчистя малко, за да мога да се направя фуния и валкирите да влезнат в центъра на базата му. Ето тук изчаквам още малко и започвам моята атака. Ще се бърза мъничко. Ето го, първият рейдж спел върху хилърите, защото имаше опасност за кралицата ми тя да умре. Но това естествено не се случи, благодарение на тях. Първият голем с 4 магиосника, може би 3, защото се умря. С 4 магиосника зад него. След това пускам и останалите два бомбера, които отидоха точно на правилното място, където точно ми трябваха. И след това аз си изсипах валкирите, и които тръгнаха към ядрото на базата му. Тук вече идва първият ни рейдж спел. Така ние унищожихме неговото ядро на базата. Ето го първия хил спел. И останахме само с един естествено. Тук активирахме абилитето на кралицата, за да може тя да запази своята кръв колкото се може повече и да убие този ексбол. Тук валкирите разчистват и ето тук вече те излезнаха навън, обаче аз имах доста валкири и това не беше проблем. Беше сигурен, че ще ме взема 3 звезди. Имах и време. Така. И тази валкирия отиде нагоре. Тези влезнаха вътре. И кралицата ми само умря. Ето тук вече за него всичко приключи. 3 звезди за нас. Добра атака. Поздравявам сам себе си, естествено. Бъзикам се. Сега ще изгледаме върху първият. Абсолютно със същата армия. Със същите спелове. Виждате, това е Max Toll 9 от към армията, от към дефенс. Естествено. Тук там има добри огради. Базата му е горе-долу. Естествено, аз няма да слагам преценка на неговата база. Ето пак започвам с кралицата. Ще се бързам малко. Тук не би се наложи да пусна рейдж спел. Какво се случи? Пуснахме голем, както видяхте, с една валкирия, която отлетя и кинга, за да може да умре неговия. Тук пуснахме бомбери, тук още един, за да може, ако валкирите се изкривят направо, да тръгнат навътре. Кралицата още е жива, бори се. Активираме нейното абилити, за да може да я запазим. Пускаме останалите 3 магиосника, пускаме една валкирия, т.е. не една, доста, и останалите, които не трябваше да тръгнат натам, но за мое милосърдие те се върнаха и атаката се разви точно така, както исках. Ето го първия рейдж спел. Идва и той. Всичко беше идеално. Първия хил спел. И тук. И точно тук аз пуснах и втория рейдж спел. За да убием и останалото от дефенса му. Горе пуснах хил спела. И 3 звезди. Няма какво повече да направи. Валкирите ми само трябваше да разчистят. Тук кралицата ми още е на пълна кръв с хилърите. Queen Walk атаката естествено е за, може би ако
естествено не са издъните адски много. Тя е за сигурно 2 звезди. И ако всичко потръгне, идват и 3-те. Следователно, моята кралица поне 15 ще трябва да я дигнем, за да ми се получават още повече атаките. Но няма значение. 2 добри атаки, трябва да си покрием номерата, да ги бием и утре ще направя още един клип. Така, утре ще има клип също с ето тази предната война, 30 звезди, макснахме ги, те не атакуваха, може би се отказаха, не знам какво точно, но няма какво да покажа сега, клипа да не стане много дълъг. Или може само, ето е тази първата атака на Сашето от нашия клан, Тонхал 9 Max. Той атакува също като мен, Queen Walk атака, само че с 2 магиосника по-малко и 2 валкири и на тяхно място е сложил голем. Той атакува с 2 рейдж спела, 1 хил и 1 джъмп и 2 хейст спела. Така започва от тук. Доста добра атака направи според мене. Сега ще видиме. Тук активира той абилитито на кралицата и клан Кесъл излезна. Ето го първия рейдж спел, за да не умре кралицата естествено. И тя остана жива. Ето го. Идва и първия голем. В клан Кесъла той имаше мисля, че 3 бомбера на макс левел. Да, ето ги и тях. Щупиха оградите тук. Много лошо се случи. Валкирите, тъйде, кралицата му умря. Тук той наспами валкирите. Те тръгват към ядрото. Ето го първия рейдж спел. Унищожават ядрото на базата му. Те биват, те се хелват. Това стана добре от хилърите. И най-лошото, което можеше да стане, времето да не му стигне заради тези 2 билдера, които останаха горе. И той не предвиди и не ги щупи при пускането на магиосниците. Няма значение. Ето го и последния спел, който е хил. Пусна първия хейст. Така атаката продължава. Тук валкирите излизат навън. Започва да обикалят. Тук мисля, че той пуска, да. Ето го и него. Хейст спел, за да помогне атаката да се забърза, защото може би май той се притесни, че няма да му стигне времето. Доста добре се получи, че голем щупи този Кенън и умря в същото време, защото може би тогава наистина вече времето нямаше да му стигне, за да влезнат валкирите, за да излезнат, да обиколят и да стигнат до тези 2 билдера. Ще забързам, за да не ви отекчавам и 3 звезди. Браво на Сашко. Доста добра атака. Надявам само и тази война да биеме. Въпреки това ще направя епизод, т.е. нов клип за края на войната. Благодаря, че избрахте BG Clashers TV и че наблюдавахте, че гледахте нашия клип. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и ще се видим следващия път.